Твой ден се завръща след рекламите. Завръщаме се и ние в кулоарите на Народното събрание, където ме очаква Майя Димитрова от парламентарната група на БСП. Здравейте! Здравейте! Госпожо Димитрова, нова политическа ситуация от тази сутрин. Продължаваме промяната. Демократична България решава да върне мандата на президента, неизпълнен след срещите от вчера. Коментарът на БСП. БСП е идеологична партия. Вчера ние се отзовахме на срещите с колегите от Продължаваме промяната Демократична България. Искахме да разберем две важни за нас неща. Първо, дали предложената декларация е отворена и дали тази декларация, която предлагат, е първа стъпка за разговори за правителство. За съжаление, разбрахме, че колегите искат просто в рамките на 2 или 3 месеца да се приеме пакет от закони, които ние считаме, че не са в дневния ред на обществото. Това сме го изразили и вчера на срещата. И днес разбираме, че ще върнат мандата в момента, в който го получат от президента. Какво не ви харесва в 7-те точки, представени от Продължаваме промяната Демократична България? Кое не е в дневния ред на обществото и какво съответно според вас е? Значи, много от нещата ние сме ги подкрепили, даже от част от законопроектите са наше дело. Законопроекта, примерно, за фалита на физическите лица, той е още от преди повече от 10 години и върху този законопроект съответно се е работило. Освен това, ние подкрепяме и законопроекта, който касае корупцията. Много важно е в държавата да няма корупция. По отношение на предложения законопроект за закона за съдебна власт, считаме, че към настоящия момент все още няма решение на Конституционния съд във връзка с промените в Конституцията. Освен това, този законопроект за съдебната власт, той е качен за публично обсъждане. Беше проведено едно такова публично обсъждане. На това публично обсъждане имаше много неща, които всъщност много отрицателни становища, така че този закон за съдебната власт трябва да се преработи. Така че, пак казвам, това го казах и вчера. Има неща, които ние подкрепяме, но считаме, че има и много по-важни неща за хората, са важни доходите. Още повече в момента, в който сме свидетели на пожари, на множество пожари, България гори. Освен всичко останало, е важно да помислиме и за техника, която да е ефективна срещу пожарите, макар че е много, много закъсняла. Госпожо Димитрова, какво може да направи Народното събрание през закони за закупуването на допълнителна техника в момента? Ами, по отношение на бюджета. Знае, че за да се закупи техника е необходима актуализация на бюджета и, пак казвам, много закъсняло е това с техниката, защото, за съжаление, пожарите в България се случват през лятото и това се случва всяка година и, за съжаление, правителство след правителство, но по този въпрос нищо не се прави. Актуализация на бюджета не може да се случи за един месец обаче? Наясно сме, че актуализация не може да се случи за един месец, но нали всички ние сме наясно, че и предложените законопроекти няма как да се случат в рамките на 2 месеца, при положение, че са част от тях са спорни. Добре, третия мандат. Очаквате ли, искате ли по-скоро от БСП да получите третия мандат? Как бихте реагирали, ако той отиде, да речем, в Има такъв народ или Възраждане? Ние сме заявили по отношение на третия мандат, че това е в правомощията на президента. Не сме искали да получаваме третия мандат. Президента е този, който ще реши на кого да бъде връчен третия мандат. Освен това, знаете, че ние имаме национален орган на партията, Националния съвет, който взема решение по отношение на третия мандат. Но като политическа партия винаги сме били диалогични и ще направим всичко възможно, за да има правителство България, особено, пак казвам, в условията на криза. Правителството, което трябва да има България, трябва да бъде надпартийно, още повече с третия мандат. Трябва да бъде експертно и трябва да бъде в полза на хората. Какво означава надпартийно правителство? Бихте ли го обяснили по-подробно? С експерти. Надпартийно означава с експерти. Не е необходимо да има политически лица, явни, изявени политически фигури в това правителство. Това е надпартийно правителство. Накрая вчера стана ясно, че БСП и Левицата готвят обединение в лявото политическо пространство. Разкажете ни малко повече за това. Как точно ще се случи обединението? Заедно ли ще се явите на евентуални предсрочни парламентарни избори?
по отношение на обединението, не само с левицата, заявихме го още на Националния съвет. Става въпрос за обединение в левия спектър. Всички лявомислещи хора е необходимо да се обединят, за да има едно силно ляво. Когато има силно ляво, тогава съответно има и силно дясно, за да може държавата да върви напред. А по отношение на предстоящите избори е прекалено рано да ви отговоря на въпроса дали ще се явим заедно на избори или не, но началото е поставено. На Бузлужа ще се явим също заедно, за да покажем на хората, че Българската социалистическа партия отново е подала ръка и всички леви сили трябва да бъдат обединени. Финално, БСП какво предпочита? Нови избори или все пак опит за съставяне на кабинет? Ние сме готови и за избори, но важно за хората, важно за държавата е да се направи всичко възможно да бъде съставен кабинет. И то кабинет, който да бъде с определен срок и с определени задачи. Добре, много ви благодаря. Майя Димитрова, парламентарната група на БСП. Чухте, левицата не иска третия мандат за сега, обаче остава отворена за разговори. Сега отиваме в Народното събрание, където депутатите и